Здравейте, аз съм FrostNetBG и както виждате, днес играем Shovel Fight 2. Знаете, че играта пак си я бях изтрил и сега пак си я свалих. Затова пак сме на първа арена, на първа лига. Но този път аз няма да се откажа и ще се бия. Ще се бия, пичове. Няма да се откажа този път. Профил FrostNetBG. Да знаете, че съм ви много благодарен, защото вече имам 8 абоната, а преди няколко секунди имах 6. За това, който го е направил, аз съм адски благодарен. Файт. И така, хора, няма да мога да снимам кой знае колко дълго. Да, пак ще си помислите, то брат му отново ще идва, но този път не е той, този път са кръстницата ми, заедно с нейния мъж и техните две деца, които аз много искам да видя, защото не сме се виждали от няколко години, буквално от 2-3 години. Оле, той никога не е бил толкова силен. Той ме премята като кюфтена скара. О, да! Направо няма по-добър от мен. Шуган с един мой приятел превъртал играта. Цялата. Минавал и трите нови светове, трите подземни свята. И... да, така. Има много по-добър от мен. Мой максимум е Хермит. На Слънце бях победил Крейн, неговия последен бодигард, а Хермит е боса на втора лига. Бях победил бодигарда на втора лига последния. Представете ли си колко съм слаб? Окей. Линкс е на първа лига, ние сме на Линкс. Имам една изненада за вас, което обаче няма да се случи в този епизод на Shovel Fight. Ще направим на нея една поредичка, докато я превъртим. Имам една изненада за вас. Но ще ви я покажа, когато победим Дънди, т.е. последния бодигард на Линкс. Ако ви е трудно да ги запомните, ми напишете в коментарите, аз ще ви ги напиша всичките. Оле, само с няколко такива удара и го убих. Много съм силен. Познайте сега. Браво на мен. Аз съм направо мастър. И така. Той е на няколко чертички живот. Не виждам защо не го убиеме и го убихме. Юин, да, знам, не съм сляп. See you. Първа лига, Hero Reborn. Не знам какво значи това, честно да си призная. Окей. Норм, окей. Спичу да идем в настройките. О! Това нещо забравих за какво служи. Защото аз отдавна не съм играл така. Small. Това нещо това го виждам. И си го... И пича, те са тук, съжалявам. Ще спра клипа на пауза и после ще го продължа, като си тръгнат. И хора, FrostNetBG се върна. Продължаваме с клипа. Така, в доджото сме, да видим при оръжията какво имаме. То това било за... What? 1999 с 900 кристала. И аз си гледай работата, тъпа игра. Казах ти да си тиха! Натисни средния педал и го сложи в средата. Не искам да има звукове от пиано в клипа.
Браво. Оле, все мънки ли е първи в тази игра, бе? Бати. Намали шимания звук! Извинете, още не са си тръгнали, както ви казах, ще идват. И още не са си тръгнали и ми надуват ушите с пияното. Абе, направо я. Аз ида или в кенефа, или при възрастните, поне там е по-тихо. Види, дрънкам, ще се скрие в гардероба. Не, че там се чува по-тихо, ама поне няма да е чак толкова силно. Така е по-добре. Ние не можем ли да го усилим някак този звук? Ето. Ама сега трябва да се надвиквам. Какво пък толкова? Както виждате, аз съм на път да бия, пичове. Затова, нека да не се предаваме. Яко, втори левел. И за да ми го покажеш. Абе, я. То това, доколкото знам, се връща автоматично. Стига сте отваряли да е. Така да видим кой има в оръжейната. Ей, ти да не снимаш! Пичове, ще трябва пак да спра клипа, защото... И аз не знам, що просто ще го спра. Айде, ще изтрайте докато си тръгнат. И без друго ви няма да видите. Хора, длъжни сме да продължим. И сега ще слушате много неприятен звук от пияно. Да махнем тия неща и да се върнем към играта. И моля те, стига си удара от тези ниски тонове. Добре. Благодаря. Да пропуснем историята. Не, вече всички я знаем. Мисля в описанието да напиша най-смотания ми клип до сега. Знаеш ли защо? Защото постоянно се чува звук от пиано и го спирам вече за трети път клипа. Може да поне служи средния педал на тих режим. Благодаря. Така, хора, както виждате, се бием с трон. И май някой въобще не обича да слуша. Уау! Това е прекалено силно. Давай! Как да го направя този ход сега? Аз отдавна не съм играла. Ето, сети са. Това, което току-що чухте, беше Йоана. И бяха Йоана и Мариетка, децата на кръстниците. И... сега искаме. Искате ли вие да поиграете в канала? Не. Окей. После вече ще съм го пуснал да се качва, затова побързайте. Сигурно боли да те ударят между топките, стой за нож. Съжалявам, Шадоу. Може да спреш и с тези високи тонове. Благодаря, да, харесвам я. После ще ти цъкна тия 5 звезди. Пак спирам клипа. Здравейте, хора. Те се тръгнаха. Можем вече да цъкаме. И така, както виждате, се бием с Джестър.
Хора, малко ми се е изместил екрана, затова ще рестартирам играта. И ще включим пак. Така, чакаме. И така да идем в оръжейната да видим дали имаме нещо. А не, бронята вече я купихме. Окей, 200 парички. Шлемчето колко ли струва? 180. Бронята вече си я купихме. И така, да играеме. Както виждате, всичко ни се е оправило. Имаме огромен шанс да спечелим. О! И така. Да побеждаваме вече, бе. Хайде, бе, Шадоу. Що не я биеш? Женчо, жена те повали. И изтиса. Пичуено средвам, че играта не можем да сваляме шлемове. Както можем да сваляме оръжие, иначе щяхме да загубим. 262 парички. Мисля, че трябва да си купим шлема. 180. Така. Остане мъничко. Явим тук. Пък и още една Impossible. Да, и той си е лесен. Плиз, батко, плиз, да. Окей, това ни помогна. О, бихме го! Почти! Бихме го! Чуем се, с това да приключвам това видео. Надявам се да сте го харесали. Ако е така го харесате, оставете под коментар и се абонирайте за моя канал, за да се видим следващия път. До нови срещи!